Задълбочена, да се види колкото е. Да, слай. 20 стотинки. Сложим от тубата, бе. Така. Така. Това са 20 стотинки, тувичка от минерална вода, горна баня. В дупка. Тоест влиянието на почвата. Дупка е ефект. Еми, не като махнем стотинката, ще покажем, че реално няма дупков ефект. Това е автоматичен режим на работа. Дай да видим тук на суша. Въздушно. Така. Сложи тубата. Тубичката. Има горница още около 10 см има. Грубо около 30 см. Може да иде детекцията. Това е апаратчето. 25 сонда. Кабел силиконов. Здрав, машони, прак. Стабилна работа. Без забележки. Имаме черен сигнал. Тук е една. Дай детекция да ви. На тази отверка. Тук настрани. Припуква. Пукането с ръка да го направи, това припукване да види. Вземи отверката. Айс. Добре. Айде, че няма памет. Стига толкова. Това е достатъчно.